Има ли кафе? Няма кафе. Нищо няма. Ами, кой има ти? Бира. Нещо друго? Нищо няма, нали ти казах колко пъти да повтарям, ти май не ме разбираш. Ами, какво има още? Само бира. 5 капучина. Имате 5 капучина? Да. Или 5 капучина? Не ме разбра. 5 капучина. Извиня, моите съболезнования. Добре. Ма не ме разбра. 5 капучина. 1, 2, 3. Запий, готови. Добре. Нещо друго, безалкохолно. Па нали ти казах само бира има? Алкохолно. Ти май не разбираше. Ами, добре. Не разбираш. Добре. Имате ли... Да? Само бира има ми. Водата свърши, тока свърши, само вода има. Всъщност ток има, ама вода е. Ама не искам бира. Не, има само бира. Еми тръгни си. Имам и тоник. Тоник. Ами... Дайте ми един тоник. Нямам тоник. Всъщност, колко тоник? Еми, аз пък искам 3. 3 ми дайте. Няма тоник. Няма тоник. Ами, добре. Хубава идея, една бира. Добре. Шефке, дай бира. Мерси. Значи бира. Мерси. Извинете, че бирата... Леко спенса. Пениса ли? Спенса. Добре, Ба пениса. ти не ме разбра, бе. Пенса отгоре на... Да, бълбука, да. Да. Добре. Госпожа, Ко? може ли храна? Какво ще желаеш? Храна! Предложение. Има ли картофи? Има. Има ли? Има. Или няма? Има. Колко? Един картоф. цял картъф. Един цял. И аз как ще не ям този картоф? Ами ще го белим, ще го належим, ще го готвим. Госпожо, бе. Аз малко съм... Изглежда малко луда. На кой викаш, че луда, бе? На кой? Не ме настъпете, госпожа. Вашето заведение е толкова тъпо, че... Като тебе, нали? Повече няма да идвам. Меса. Повече няма да съм насреща в това заведение. Добре, 20 лева. Защо, бе? Аз нищо не съм си поръчвал. Вземе на бюро. Да, нали климатиката топлик, токи, телевизия има, че кой скаже? 20 лева, дай тук. Абе, госпожо, бе, ето ви. Айде, аз ще имам среща тук. Каква среща? Вие сте на работа? Очата, сега тук. Как се казва? Петка. Госпожо, добре. Аз няма да ви дам 20 лева. Няма да ви дам 20 лева, няма да ви дам 25, ще ви дам 40 лева, защото така. Госпожо. Така ще дойде след малко. Даваш ли? Да, той няма да дойде, ще се тръгва. Айде, защото Еми, госпожо, разберете сама. И да, чао. Ето ви парите и чао. Чао. Още 20 лева, чао. Махам се. Това беше 11 епизод от Чаля Мама Муму. Очаквайте следващия епизод скоро. Чао. Чао и от мен.